Здравейте! Ние хората комуникираме постоянно. И тъй като го правим често, правиме го постоянно понякога, смятаме, че разбираме много от човешка комуникация. В това видео, както и поредица следващи видеа, ще се опитам да ви докажа, че всъщност ние изключително малко знаем за човешката комуникация, особено за психологията и майсторството, свързано с комуникацията. И въпреки тази сериозна заявка, това видео ще се захване с тема, която съм убеден, че малко или много знаете. И това са каналите, по които ние предаваме комуникация. Но преди да продължа, бих ви помолил да коментирате. Вие смятате ли се за добър комуникатор? Смятате ли се за човек, който разбира комуникацията? И ако да, какви са доказателствата ви? И тъй като всички ние сме до някъде добри комуникатори, защо пък смятате, че не сте добри комуникатори? Но нека сега да продължим. Канали на човешката комуникация. Повечето от нас знаят, че когато ние комуникираме, всъщност ние говорим. Но реално погледнато, ние предаваме информация през 3 канала. И тези 3 канала имат различно влияние в начина, по който хората възприемат информацията. Много добре ме чухте. Истинският смисъл на комуникацията е да бъдете разбран, да предадете посланието. Затова ние се интересуваме от инструментите, които притежаваме като личности и хора в добрата комуникация за повлияване или за предаване на информацията. Кои са тези канали? Каналите могат да бъдат простички. Единият канал има само 7% дял във възприемането на отсрещната страна. Добре ме чухте. Само 7% дял във възприемането. Вторият канал има вече много по-доминантни 38% дял в човешкото възприятие. Тоест, докато го използвате този канал, вие повлиявате 38% в информацията, в чуването, в възприемането на това, което се казва и най-вече повлияването на отсрещната страна през комуникацията. А третия канал има доминантни 55% в начина, в който хората възприемат това, което казвате. И така, 7%, 38%, 55% и те общо формират 100% на възприемането на отсрещната страна. Кои са тези 7, 38 и 55? И точно тук съм убеден, че това, което ще ви кажа, може би вече ще го знаете. Ако пък го чувате за първи път, тук ви ще бъдете учудени. Най-малък дял или само 7% дял в човешкото разбиране е каналът смисъл или думи на това, което казваме. Вижте, от деца ни казват, слушай какво ти се говори. А всъщност, това да чуеме какво ни се говори, има само 7% дял в възприемането на информацията. Тоест, думите, смисълът, начинът, който са ги подредили, логиката на поднасянето на информацията има само 7% дял в нашето разбиране. Много по-голям дял, 38%, има не какво, а как поднасяте информацията. Или така наречената паравербалика. Под паравербалика се разбира интонацията на гласа, скоростта, с която говорите, чува ли се това, което казваме, интонираме ли, т.е. произнасяме ли добре информацията, която поднасяме, използваме ли някакъв акцент, т.е. имаме ли акцент, имаме ли някакъв, било то не толкова добре изразяване или пък някакъв диалект, високо ли говоря, шумно ли говоря, бързо ли говоря, бавно ли говоря и както много добре съм убеден, че сте попадали на нещо подобно. Някой човек може да поднася изключително стойностна като смисъл и логика, 7% информацията, но да го поднася толкова скучно, толкова бавно, толкова неразбираемо като паравербалика или тези 38%, че реално погледнато този човек говори умни неща по безобразно скучен или неразбираем начин. И най-големия дял или цели 55% дял в нашето възприемане, или пък това е канала, който има най-голямо влияние върху това да бъдете чути и да бъдете възприети, има невербаликата. Невербаликата включва няколко основни елемента. Всъщност, първо, това са мимика. Тоест, аз изразявам ли през мимика, през начинът, по който демонстрирам информацията, през начинът, по който истински я чувствам и така нататък. Вторият елемент, безспорно, е жестикулацията. Т.е. какви са ми жестовете, колко тези жестове са кохерентни или в синхрон с това, което казвам. Тези жестове
имат ли, как да кажем, информация, по която те допълнително добавят, както ето аз в момента казвам, допълнително добавят и добавим жест, който да добави стойност в информацията, която казвам. Също така, микродвиженията на очите, усмивката ни и всякакви други такива неща. Или както един забележителен човек е казал, Ерл Найтингейл, той е казал, това, което си ти, толкова шумно крещи, че аз не чувам какво ми говориш. Или твоята невербалика толкова силно демонстрира информацията, че аз не чувам какво ми казваш. И въпреки, че има отново противоречие в тук, реално погледнато ние през невербаликата не поднасяме кой знае колко информация. Тя засилва логиката или 7%. Паравербаликата отново по своя смисъл аз мога да звуча убедително, гласът ми да е качествен, да имам паузите, които да допринесат информацията, но без 7%, т.е. без това, което казвам, не става. Въпреки, че е най-малко, то останалите 38% паравербаликата и 55% невербаликата всъщност са подпомагащите елементи истински да бъде чуто посланието, което казвате, а то реално погледнато представлява само 7% от думите, което казвам. И така, използвайте и трите елемента в начина, по който вие комуникирате. Тренирайте всеки един от тези елементи. Тренирайте 7% през риторика, аргументация. Работете върху качествата на гласа, върху изразителността, върху това да можете да бъдете чути, да произнесете думите по правилен и добър начин. Т.е. работете върху вашата паравербалика, но бъдете и достатъчно емоционален по темите, за които казвате, защото емоцията ви, смисълът, който вие влагате в думите, ще засили и ще допълни невербаликата или 55%. И така, много се надявам този клип, в който обясняваме 7, 38, 55% или каналите, през които предаваме информация, да е бил полезен. Ако това е така, бих се радвал да натиснете бутона камбанка и да се абонирате за този канал, ако вече не сте го направили. Отново ви напомням, моля ви се напишете, вие добър комуникатор ли сте или по-скоро изпитвате съмнение. Благодаря ви.